Здравейте хора, аз съм Пепи и дойде време да си купя някое ново купче и това е Sheng Show стикер. Да, някои хора ще кажат да, пълен буклук е. За мен Sheng Show не е чак толкова лоша марка. Тук мисля, че го пише, да, Sheng Show. Не мисля, че е чак толкова лоша марка, вижда се много по-лоши марки. Така че нека да го анбокснем. Стикер си е с магнити. Ето го. Самото купче. Тук няма като на другите купчета. Тук също, ето, тук де е цветно. Е просто такова бяло. Не знам точно как се казва. Ето така се върти. Някак чуйте звука. И виж самата пластмаса има някакъв много странен тук шарка, надиране, не знам как точно как се казва, но така съм си го купил, не съм го аз здрав. И някак се върти доста добре, според мен. Не е лошо купченцето, нищо е Sheng Show. Така нека да го разбъркаме и да го наредим. Така, след като сме готови с разбъркването, вече може да преминем да го редим. Забравих да кажа, тук има някаква книжка с формули. Не. Няма да я ползвам. Така, нека да почнем да го редим. Ако сте гледали миналите ми клипове или поне знаете как се реди купчето на Рубик, ще знаете, че първо трябва да наредим белия кръст. Редя го бавно, не го редя бързо, но малко ще направя някой алгоритъм за да видим колко може. Купчето, чакайте сега ще видим сече ъгли и си представите на колко градуса, не кажете да ни излъжа. Смало ще го погледнем и отвътре. Ето така се чегли. И така. Така. Пресече си купченцето. Не е чак те е лошо. Купче е закупено от магазин Rubix BG. За цената аз тогава си го взех, защото тогава беше черен петък. За цената от 12 лева. То беше на 18. Беше с отстъпка и аз реших да си го взема. Не е чак толкова лошо купчето. Абе, добре си. Не е като да не може да как се казва, да работи. Чакайте, че тук. Ето. Обърках формулата. Пак трябва да я правя. Това е друга формула, видяна от един канал, от който се нарича, научих, извинете, да редя купчето на Рубик от Chris Action. Да подобрим метода си за начинаещи. И оттам е тази формула, ако се чудите откъде е. Откъде е. Да, не е лошо купчето. Добре се върти, само това ми е някак странно. Ама и преди сме купче на Sheng Show. Мисля, че второто ми купче беше на Sheng Show. И пак, то само че не беше стикерлес, пак имаше не такива лепенчиците и бяха такива с такава шарка. Да, ето вижда се на камерата. Не знам, някак страничко ми е.
Така, нека да направим някакъв алгоритъм. Кой? Опа. За мен купчето не е чак толкова. Чакайте да го видим. Под капачките, не е с някакви като на гановете, а е просто с пружинките. Да, ето. Вижда се пружинката. Пружинки. Сега ще ви покажа къде са поставени магнитите, защото е магнетик. Купчето. Ето. Ето тези самите. Ето го едното магнитче. Ето. Тук. Чакайте, ето това тук се маха. Стикерчетата. Да, стикерчетата се махат. Ето. И ето ги магнитчета са поставени тук вътре. Те са доста мънички. Само по едно магнитче в единечо. Две магнитчета, извинете. Ще видим някое корнерче. В корнерчето мисля, че са 3. Вот. Не. Мисля се, че това е паднало от тук. Но само, че от корнер ми се разглавя. Ма си там мисля, че са 3. Съм гледал на ревюто на това купче. Ще се комушнах. Ами да, като цяло това е купчето и според мен се заслужава. И това, хора, беше ревюто на това купче. Надявам се да ви е харесало. Пак казвам, може да си го закупите от магазин Rubix BG за цената на 17,90 стотинки лева. Да, за мен купче заслужава, не е чак толкова лошо. Така че ударете по един лайк, абонирайте се и чао! Καλημέρα όλη μέρα, με πολύ ή λίγο αέρα και όλα καλά θα πάνε, αν τα σύννεφα φυσάνε.